Още една придобивка на циговчарка е готова. Хайлия да е на Красимир Велев ли беше? Точно така. Да му е Хайлия. Майстор Камен, да е жив и здрав. И му казвам честито, да е пълно с артикули тук. Да е жив и здрав майстора, още много да Жив и и на здрав. нас да направи. Честито е чорбаджийката. Страхотно, майстор. Страхотно. Благодарим. Да е жив и здрав. Виж сега ти го перевори. Браво, браво. Еми, то се знае, той ще се знае да направи да ходи там. Върни да снима. Там ходи. И още веднъж да е Хайлия на Краси Велев, да се ползва се за хубави работи.